съм, татко. Кажи. Не ми е студено. От милицията? Не са се обаждали. Какво? Да говоря по-тихо. Добре, татко. Какво? Към 8 часа да ти донеса пуловера в ресторанта на гарата. Добре, татко. Кажи на татко си, че към 8 часа в ресторанта на гарата ще му пръсна главата. Високо му кажи. Татко! Чичко с него вика, че към 8 часа ще ти пръсне главата. Не е при нас. Няма и да му отворя. Той вика през дупката. Чичко Снегов, татко каза да си затваряте устата, защото може да ви падне чинето през дупката. Кажи на татко си, че шенето ми е добре закрепено и че мога да го схрускам като морковче. Татко, Чичко Снегов казва, че може да те схруска като морковче. Гледам БГ. Гледай и ти.